И в първи епизод, както ви обещах, ние ще играем на Counter-Strike Сорци. Моят е CS V.S V49. То повечето хора играят там и казват, че тя не е бъгана. Даже много хубаво се вижда цялата игра. За да играете в такива сервери хубави, трябва да си ги изтеглите. То са по 2 мегабайта там някъде. Така. Счет открыт. И в момента ми направиха хедшот с калашник или как се казва, не знам. И в момента те победиха, ние сме победили 13 пъти, а те 6. Те от отдавна са победили 13 пъти. 7-1. Счет открыт. Тая хубавата пушка, вижте по-хубаво се вижда, вижте. Когато вече ще купим нов компютър, когато ми купят, ще ми се изтегля CSGO, тя е най-хубавата, Counter-Strike. Хедшот му направих, не е ван някакъв си. И в момента ние победихме. Сме убили един и сме умирали един път. Счет открыт. Мали. Хедшот направиха с пистолет. Ако виждате горе в ъгъла, в десния ъгъл. И поне 5 клипчета снимам на тая игра. Аз ви предполагам да си изтеглите CSGO, може и тая. Те са почти еднакви, само че картите са направени малко по-така страховити и съвсем малко по-различни. В момента ние победихме. Той хвърли бомба и убие Ван, който аз го убих оня. Да, не става. Счет открыт.
О, слабо. Така отиваме в Б. Трябва да обезвредим бомбата. Направихме му хедшот с пистолет. Ще вземем само един пистолет, това не е нужно. И две гранатки. Счет открыт. Хедшот. Сега трябва да убия още един. Оф, не се справихме хубаво. Счет открыт. Откъде ме стрелнаха пък със снайпер? Да, то е ясно през стената, то не е честно. Точно там. Бой! И това беше клипчето от мен. Надявам се много да ви е харесало, защото така по-рано се виждал думата Counter-Strike. Надявам се клипчето да ви е харесало и ще снимаме по-така ефективно на тази игра. На Counter-Strike Sword C, както се пише. CS 2.S. Надявам се да ви е харесало, абонирайте се, ако ви харесало въобще и чао!